ще ви запозная с еврейската сефарадска кухня, която е кашерна. За да бъде едно ядене кашерно, кухнята, в която ще се приготвя, трябва да бъде абсолютно чиста и всички прибори трябва да бъдат чисти. Кашерното хранене значи разделно хранене. Отделно да се консумира храна с месо и отделно месна храна. Затова е необходимо също да има отделни прибори и отделни съдове, едните за месна храна, другите за млечна храна. Месото трябва да се заколва от специално подготвен човек, който се нарича шохет, и да бъде обработено с сол в продължение на 2 часа най-малко, а след това да бъде хубаво измито. Така се приема, че то ще бъде също кашерно. За Рош ха-Шана приготвяме супа от тиквички. Нарича се анджинара. Необходими продукти за приготвянето на анджинара: 3-4 тиквички, сок от лимон, 2-3 супени лъжици олио, сол на вкус и 2-3 чайни лъжици захар. Взимате тиквичките и ги измивате. Обелвате ги и ги нарязвате на кръгчета. Поставяте захарта и олиото в съд и го слагате върху котлона. Бъркате, докато захарта се карамелизира. След като е готова, я махате от огъня и я оставяте настрани да се изстуди. Когато изстине, добавяте вода. Връщате съда на котлона и когато заври, осолявате и добавяте тиквичките. Варите 10-15 минути и прибавяте лимоновия сок. Варите, докато тиквичките омекнат. Поднасяте супата студена. За Песах е характерно, че 7 дни не се консумира хляб, а се яде предварително приготвени кори, които се наричат маца. Те се приготвят само от брашно и сол. Най-характерното, което приготвяме за Песах, са бурмоликус. За да приготвите бурмоликус, ще са ви нужни 3 кори маца, 2 яйца, 2 чаши захар и олио. Поставяте мацата в купа с вода за около 7-8 минути, докато омекне. Изважда се и се изтисква от водата. Поставяте мацата в съд и добавяте 2 яйца.
Насипвате вода и захар в една тенджера и я слагате на котлон. Бъркате до получаване на по-рядък сироп. Когато е готов, го махате от котлона. Оставяте го да се изстуди и добавяте една ванилия. Приготвената маца с яйца се слага в сгорещено олио. Когато се изпържи, се изважда и се поставя в студения захарен сироп. Вече имате готови сладки бурмоликус. Ако искате да сготвите солени бурмоликус, към останалото тесто от мацата и яйцата прибавяте сол и черен пипер. След това пържите и имате готови солени бурмоликус. Едно от най-традиционните храни при евреите е приготвянето на кюфтета от прас. За приготвянето на кюфтета от прас у дома ще са ви нужни 4-5 стръка прас лук, 2-3 яйца, сварено телешко или пилешко месо, 2 средно големи картофа, сварени и олио, сол и черен пипер на вкус. Смилате лука и картофите заедно. Към получената смес добавяте щипка черен пипер, сол на вкус и 2 яйца. Смесвате хубаво, докато се получи тесто.
От сместа оформяте кюфтета и ги пържите в сгорещено олио. След като са готови, ги изваждате и ги поставяте в чиния. Поливате кюфтетата с бульона от свареното месо и добавяте месото. Слагате ги да се пекат на 150-160 градуса, докато не останат само на мазнина. Подреждат се в чиния и се поднасят. Пастел. Това е баница с месо с готови кори. За приготвянето на пастел или още баница с месо са ви нужни 1 пакет кори за баница, 400 грама телешка кайма, 1 филия хляб, олио, черен пипер и магданоз. Пълните тиган с малко вода и добавяте каймата. Бъркате постоянно до получаване на различен цвят на каймата от първоначалния и осолявате. Намокрете хляба, изтисквате го между дланите и го добавяте към каймата.
Бъркате, докато не се получи еднородна смес. Махате тигана от огъня и добавяте черен пипер и магданоз. Взимате корите и ги разделяте на две. Намазвате една тавичка с олио и поставяте вътре половината от корите, като намазвате всяка една с лъжица олио и лъжица вода. След като наредите така половината кори, добавяте приготвената смес и я разтилате добре. Поставяте отгоре останалата половина от корите и печете за 30 минути на 180 градуса. Когато се изпече, я изваждате и я поднасяте. Ще ви запозная с еврейската сефарадска кухня, която е кашерна. За да бъде едно ядене кашерно, кухнята, в която ще се приготвя, трябва да бъде абсолютно чиста и всички прибори трябва да бъдат чисти. Кашерното хранене значи разделно хранене. Отделно да се консумира храна с месо и отделно месна храна. Затова е необходимо също да има отделни прибори и отделни съдове, едните за месна храна, другите за млечна храна. Месото трябва да се заколва от специално подготвен човек, който се нарича шохет, и да бъде обработено с сол в продължение на 2 часа най-малко, а след това да бъде хубаво измито. Така се приема, че то ще бъде също кашерно. Приготвя се риба с главата.
За приготвянето на риба заедно с главата са ви необходими една риба, лимонов сок, 4-5 домата, сол за вкус, олио и фолио. Почиствате рибата от костите и я измивате добре. След това я поставяте в тавичка. Нарязвате доматите и ги рендосвате на едро в купа. Осолявате рибата и добавяте лимонов сок. Добавяте 2-3 лъжици олио и доматите. Печете за 30 минути на 150-160 градуса. Изваждате от печката и я поднасяте гореща. Традиционни еврейски сладкиши. Тишпищи. За да приготвите тишпищи са ви нужни за тестото 2 яйца, 1 чаша захар, 2 чаши олио и 2 чаши масло, 2 чаши кисело мляко, 1 бак пулвер и брашно. За сиропа 400 грама захар и 400 грама вода. За плънката 1 чайна чаша смелени орехи и 2-3 лъжици захар. Приготвя се тестото и се разделя на 2. Оставя се за 30 минути да втаса.
Приготвяме плънката, като за целта смесваме орехите с 2-3 лъжици захар. Добавяме плънката към тестото в тавичката. Отгоре покриваме с останалата част от тестото. Разрязваме на ромбоиди. Слагаме сладкиша във фурната. В една тенджера сипваме вода и я поставяме на котлона. Добавя се захар и ванилия и се сваряват заедно. Когато са готови, изваждате тишпищите. И заливате с още топлия сироп.